Афирмации за здраве и красота. Аз съм напълно здрава. Аз имам перфектно здраве. Аз съм красива. Аз се наслаждавам на животът. Макар че съм на 61 години, аз имам енергия и сила и все едно, че се чувствам на 20 години. Вие започнете още днес да ползвате нашите добавки на компания Long Life Corporation и ще си възвърнете младостта, красотата, силата, енергията, защото животът започва след 50 години. Чакаме ви! Не забравяйте! В централен офис, град Стара Загора, България.